Бог не праща ли дъжд еднакво на всички? Същото е и слънцето, не грее ли за всички? И не дишаме ли всички еднакво въздух? И как вие не се срамувате, като признавате само 3 езика и като повелявате всички други народи да бъдат глухи и слепи? През есента на 863 година император Михаил III изпрати философа Константин и брат му Методий при великоморавския княз Ростислав по искане на княза. Тяхната мисия беше да проповядват Словото Божие на славянски език и да създадат нова писменост за новопокръстените народи. Когато философът разбра за отговорната задача, 72 дни премина в уединение, молитва и пост. И скоро Бог послуша молитвите му и му откри да състави новите букви. И философът започна да изписва Евангелието. В началото беше Словото. И Словото беше у Бога. И Бог беше Словото. И светлината свети в мрака. И мракът я не обзе. И Константин, Кирил философ, заедно със своя брат Методий, създаде първата славянска азбука. Глаголицата, която беше дадена отгоре. Първата буква беше наречена Аз и в превод от прабългарски означава памет. Образът на кръста напомняше за свещения произход на новата писменост. А основните форми, които съставяха буквите, бяха триъгълникът, кръстът и кръгът, символи на Светия Дух, вярата и обединението. Буквите образуваха скрито послание на светите братя към народа. Преведени на съвременен български език, то звучеше така: помни буквите, учи да говориш. Добре е да живеете здраво на земята. И още, бивайки хора, мислете за нашия Бог, чиято същност е покоят. Божието Слово, твърдо който произнася, ще лети смело като герой и него червиите няма да го ядат. Глаголицата постепенно е заместена от кирилицата. Азбука, създадена в Преславската книжовна школа в началото на X век от учениците на Кирил и Методий. Сава, Наум, Ангеларий, Климент и Горъст са прогонени от Великоморавия и са поканени в България от княз Борис да създадат азбука, сходна на българския говорим език. И нека всички помним тази история и бъдем благодарни за великия дар, който ни е даден чрез братята свети Кирил и Методий и техните ученици. Нашата писменост е с божествен произход, а нашият народ е благословен.